кажа добре дошли в канала ми. Първо да кажа, ще играем днеска това стандоф. Ето ще. Не забравяйте да последвате видеото и да го харесвате. Сега да почваме играта. Играем за ранг, в стандоф за ранг. Не знам дали го играете, дали го знаете този мап, ама за ранг играем хора. Да го знаете. Ето вижте. За ранг. Вашето настроение как е, пишете в коментарите. Добре ли сте? Не сте ли добре? Аз съм за тебе, за мене си много съм добре. Реших днеска да кача този видео. Много кемпят тук. Да, знаете. Но така играч. Обима много кемпят тези. Как да го направим? Да си ме добавя. Чай малко. Да. Отива видеото. Играем. Много играят тези, бе. И сега останах с малък пистолет. Сега почвам за къл. Как е къвката? Ако питате какъв телефон ползвам, iPhone 14 Pro Max. Сега играя с малък пистолет срещу тях. То моите приятели не могат да играят толкова, но аз съм толкова. И аз мога да играя толкова играта, 24 левел. Пак е добре, за мен си е добре. Това не трябва направо да ставаш официал. Сега чай да го кемпим отзад този. Чай сега да го кемпим. Кемпихме го тук. Ако искате моят профил Берхан Крал, той ще ви излиза. 24 лева съм макс. За първи път правя такъв видео. Такова видео. Много бързате! Кой става тук? Малко по-леко играйте. Бяга. Уй! Виж малко. Един от тук. Аз кой да убия? Един от дясно, един отпред. Нашият пуска бомбата. Ама биха го. Той мамо ми я направо, докато го пуска, ще става слаба. Мамо ми играят тези. Айде, чао.